Русен. Честита победа. Коментар ви за мача. Благодаря. Инфарктна, получена в последната минута. Смятам, че е заслужена срещу един доста силен отбор, който бяха добре организирани. Играха добър футбол. Смятам, че през цялото време държахме инициативата и имахме повече положения. Създадахме положение, имахме нещастие да ударим на града. Радостта, че накрая се поздравихме с успех. Благодаря ви. Колеги, имате ли въпроси? Ако имате някакви въпроси, задавайте. Ако не, благодаря ви. Доволен ли сте от показаното от новото попълнение, което свързаха Мартинович с програмата Ренска? Дивна игра доста малко. Все още не е футболист, който напълно да е свикнал с това, което при нас се прави. Затова използвах и възможността да ни пусна шок. Все пак е футболист, който от 20-25 дни при нас. Някои от нещата и тренировките, които са правени преди, все пак трудно се влизва в нов отбор. Смятам, че не трябва веднага новите попълнения да ги пусна, защото е рисковано. Но със здравето се надяваме, той е шок. Тези, които дойдоха при нас новите. Да не говорим за Робърт и за Сашо Тунчев, защото те са хора, които знаят какво се иска при нас. Надявам се, всички ще имат своята възможност да играят, да покажат възможности и да помогнат с каквото могат на отбора. Има една група от 20 души, която е прекалено малка и се надявам, че всеки един от тях ще има възможност с наказания и с картони, които не може да не дойдат при първенството, да покаже, когато му се даде възможност, че заслужава място в локомотив. Доста картони натрупахте, сам го споменахте и в този матч. Това проблем ли е на отбора? Не предполагам, че не само. Аз предполагам, че във всички отбори е проблемно, когато има картони, когато някои от състезателите няма да могат да играят, доколкото разбирам сега това от нашите състезатели няма да могат да вземат участие в следващата среща. Кои са те, ако може да кажете? Крумов и Виданов, доколкото знам, имат 5 картона. Може би няма да вземат. Не може би, но не трябва да вземат участие в следващата среща, но затова имаме равностойни състезатели. Се надявам, че техните заместници ще играят на нивото, което играха тези две момчета днес. Кирил Котев, спомена ли на тия? Кирил Котев и... Кирил Котев... Неприятна болка в прасеца. Надявам се, че не е нещо сериозно. След като е почувствал веднага, го спрях на учета да заграве, против ми нов човек да играе. Надявам се, че не е нещо опасно. Медицинските лица, доктора веднага са взели мерки, които трябва за да вземат. Се надявам, че следващия матч ще може да разчитаме на учета. Марица Плодих. Изборщите с 19 годишен вътрешен халф от Бърдали, това ще учеба. Мисля, че всички момчета играха добре. И Автовски е доста добър футболист. Да не забравяме, че бил е капитан на национална борда на младежите в Македония. Момче с много качество и талант. Наистина доста е млад, но мисля, че с времето ще покаже потенциала си. Би трябвало време на време да поглеждаме и към по-малките. Доста съм упрекван за това, че отбора е от пенсионери и има доста футболисти на възраст, но да не забравяме, че тези футболисти на възраст все още играят доста добре и не трябва да им гледаме възрастта. Но покрай тях мисля, че трябва да натрупат опит такива малки, които имаме като него, като Митко Белковски, който е на 21 година, като Ядхълмит, който е на 15-16 години. Мисля, че те трябва да придобият опит с тези по-опитни от тях. Благодаря.